Първата жена, дрифт пилот в България, се отличава със своята красота, интелект и смелост. Ива Русинова обича високите скорости и не се страхува от опасни завои. 29-годишната красавица е завършила първа испанска гимназия. Ива също така е модел, пише стихове и свири на китара. Първото й качване зад волана завършва с удар в дърво. Ива, от кога се занимаваш с този мъжки спорт? От 10 години. Откъде любов към коли, бързи скорости? Нямам представа, просто като взех книжка и се качих на първата си кола, всичко беше толкова прекрасно. Не исках да слизам от нея, исках да взимам максимума и така се озовах на организирани състезания. Колко време се подготвяш за едно състезание? Трудно ли е? Какви жертви изисква то? Ако човек тръгне с идеята да състезава, т.е. да бъдеш най-добрия и тръгнеш да подготвяш автомобил за тази цел, изисква много финанси, много време, много усилия и най-лошото е, че съкращава живота на близките около себе си, понеже те всичките са въвлечени в това нещо, а то е адски сложно и човек сам е абсолютно за никъде, ако няма екип. Какви са постиженията ти до момента? С какво се гордееш най-много? Ами аз не съм много по състезанието, въпреки че първите 6-7 години се състезавах. Имам четвърто място на генерално класиране в българския дрифт шампионат през 2011. Имам трето място на дамския дрифт шампионат в Европа през 2013, след което се преориентирах към планинските, само че карах за време и се състезавах. Там има едно трето място в един от най-високите класове, най-бързите коли. И сега вече предпочитам да правя това нещо за кеф. Както казах, това изисква много време и вече така по-спокойно, за повече удоволствие и по-малко притеснения. Как приемат останалите мъже, когато една жена ги победи в състезания? Мисля, че няма значение дали е състезание с автомобили или друг вид състезания между мъже и жени. Според мен е един мъж, ако е мъж на място и е истински мъж, той ще се изкефи адски много. Ако е мъж с комплекси, ясно ще бъде потиснат, ще му бъде смачкано егото и нали, на всички ни е познат. Ива Русинова два дни радва Гоце Делчевската публика на планинското изкачване, в което взе участие. Тя допълни още, че има бензин в кръвта си и в последно време започва да покорява планинските ралита. Ти си победителя в Гоце Делчев за зрителите. Това е награда, която много бих искала да получа, защото истината е, че всеки един от моите колеги, независимо дали е състезава или просто дрифти, всички ние в голяма част от идеята си го правиме за зрителите, защото когато слизаме нагоре не ги виждаме, защото сме съсредоточени, но когато слизаме надолу, ние виждаме лицата и усмивките им и това е незаменима емоция.